На днешната дата, 24 април, рожден ден, празнува голямата Лили Иванова. Навръх празника си, примата на българската музика подготвя ново турне в няколко града у нас. Всеки човек трябва да живее така, че да остави нещо след себе си. Обаче това нещо трябва да бъде стойностно. А не така само. Оставих един палат, оставих една къща, оставих... Къщата ще се бори. Изкуството е вечно. Човека само кръста си пренася. Талантът без аналог с над 10 000 концерта по целия свят, с номинация за една от най-прочутите жени на 20 век. Лили Иванова е синоним на успех. Тя с еднаква стръв, с еднакво желание работи концерта в читалището в село Дивдядово и по същия начин работи в Карнеги хол. От рано сутринта на своя празник Лили Иванова получава стотици поздравителни адреси от официални лица, дипломатически мисии и почитатели от цял свят. Тя и екипът ѝ са в трескава подготовка за националното турне, което стартира на 10 май. Включва 15 концерта в 13 града из цялата страна. А на 19 май е бутиковият ѝ концерт в Народния театър Иван Вазов. Всички ми казват, а ти ако беше родена, еде къде се пръщеше, нямаше да си знаеш това. Парите и това. Никой няма гаранция, че там можеш да бъда това, което съм днеска тук. И това не ме съблазнява. Аз държа на моя език, на българския ми език. Не случайно съм заложила на българската песен и на българският език. И искам да си бъда в България, в моята държава и да пее на моята публика.